Качеството на обслужване, което получават гражданите от държавната администрация, най-висша цел. Тази заявка направи заместник министър-председателят Томислав Дончев и допълни, че гражданинът не трябва да е куриер между отделните институции. Дончев обясни, че правителството се опитва да следва опита на развитите страни. Естествено, на място е коментара дали това ще доведе до редуциране на служителите в държавната администрация. Ние изследвахме детайлно опита на другите страни. И практиката показва, че напълно възможно и напълно нормално, като резултат от този процес, част от хората, които работят особено в общите администрации, да се окажат излишни. Практиката в другите държави, предвид нови възникнали функции в администрацията, те да бъдат преквалифицирани и преместване на друга работа. Над 100 са почивните бази на държавната администрация. Но според вице-премиера Томислав Дончев, те не се стопанисват добре и по всяка вероятност ще бъдат взети. Въпреки че от няколко години почивните станции са отворени за граждани, много от тях работят на загуба. Затова е нужен нов модел за управление на тези станции, който да съчетава приемливата цена с по-голям приход. Когато държавата има имот на някое атрактивно място, близо до морето или в планината, актив, който е на стойност стотици хиляди или понякога и повече, държавата е длъжна да държи сметка какво получава. Или като социални ползи, или като пари. Боя се, че в момента това, което получава и като социални ползи, и пари, е много далеч от очакваното. Според вице-премиерът, този държавен актив трябва да носи повече приходи, едновременно със социалните си функции. През следващата година трябва да бъде готов единния модел за управление на тези почивни бази.